И така, дорогие зрители, ето това е болницата на Мафучи. Хойхме, че ние се настъпах с кръченцето, ама преценихме, че не е добре. Влизаме, че една хлебарка ма спъна на входа. Заклещи са между големия пръст и съседния. В другото клипче има. Направо е като малко котенци. Няма, че глупам се. В България такива големи неща не съм виждал.